Всяко нещо близо до 100 е чудовищно количество. И Текла е извършила огромен подвиг, психологически. Тя си е такъв майстор, какъвто я знае. Просто велика жена съм. Защото не съм го мислила да го правя, за да съборя шапките на всички. Аз съм мислила да направя нещо, което много ми е интересно. Опа, излезе хубаво и чудесно. Ама да мисля аз, че ще го харесваха го и тогава. Нали, много хора се редяха на опашки за галактиките, но то не само за рисунките, башка, ами и за самите автори.